Ще ми кажеш ли как се казваш и на колко години си? Павел Павлов Петров и съм на 6 години. В коя област си експерт? Спорт. Защо играят децата? Играта играят, защото и не се играе. Когато сме болни, игрите боледуват ли заедно с нас? Когато съм болен, игрите също са болни. А кой спорт обичаш най-много ти? Да скачам на въже. Добре де, можеш ли да ми обясниш как скачаш на въже? Паза се въжето на дръжките, слага си го отзад, скачаш и път дига си краката и скачаш. Чува ли си тази думичка дехидратация? Да, А знаеш ли какво означава? че е много жаден и няма вода вътре в тялото. С каква скорост тичаш? За силно. Щом си толкова бърз, ще можеш ли да избягаш от дехидратацията? Мога? Да, на здравата игра.